Да се забранят ли фермите за норки у нас? Членовете на Комисията по земеделието и храните в Народното събрание изслушаха позициите на различни заинтересовани страни. Изслушването е поискано от Инициативния комитет на Националната гражданска инициатива за забрана на добива на ценни кожи у нас. Те представиха пред депутатите предложение на законопроекта за изменение и допълнение на Закона за ветеринарно-медицинската дейност. Предложението ни беше продиктувано от факта, че в България от няколко години се развива бизнес, който в много други страни вече се отхвърля морално. В заседанието участваха природозащитници, норковъди, представители на научната общност, Агенцията по храните и Земеделското ведомство. Ето част от доводите за или против отглеждането на норки у нас. Става въпрос за множество избягали животни, които документирани или не са факт. Две от тях дори може да видите в Софийския зоопарк в момента. Тези избягали животни всъщност представляват огромен риск за местните населения. Особено в село Маджерито хората вече не се притесняват да говорят отворено за това. Документирали сме го многократно. Проблемите са, че тези животни, американската норка конкретно, убиват свърх своите нужди. Когато избягат, те убиват докато имат възможност. Затова нередки са случаите, в които има цял избит курник. Американската норка не е включена в списъка с инвазивни видове в Европа. Регламент на Европейския съюз от 2014 година. Тя не е вписана и в инвазивните видове за България. При закриването на норкофермата в Перущица, може би някои хора помнят, 11 000 норки имаше там. По времето на социализма малката популация от избягали норки просъществува 2-3 години. Този неволно случил се експеримент доказва, че американската норка не може да се превърне в инвазивен вид за България. Тя е чуждоземен, но не е инвазивен вид. Кой от вас до сега повдигна въпроса и искаше да разбере с какво се изхранва норката? Такъв въпрос не съществува от ваша страна. Защото отговор на този въпрос, той не обслужва вашите интереси. Той обслужва националните интереси, не нашите. Госпожа Алтимирска, не нашите. Защото норките се хранят, и всички вие знаете много добре, макар че го примълчавате, с отпадъци от производството на храни за животински, за човешка консумация. В една птицекланица, вие знаете ли, че днес тези отпадъци възлизат на 15 тона? 15 тона! Сами можете да изчислите в годишен разрез колко са те. И задавате ли си въпроса кой и как ще се оползотворяват тези отпадъци, ако не са норките, които изяждат тези отпадъци? За мен стъпвам първо на установището на Центъра за оценка на риска. Това е официална структура в Министерството на земеделието, която има научен доклад. Аз не знам този Център на оценка на риска за какво се финансира, след като те казват, че тези животни са опасни, а пък вие казвате точно обратното, има кращата в Европейска комисия, не знам си какво, не знам си що. Ветеринарно-медицинската служба, гледам, че се измъква. Ние изпълняваме закон, изпълнявайте закона. Сега не е диво животно, инвазивно било, не е селско-стопанско животно, не е домашен любимец, клон. И създаваме ферма. По тази логика ние можем да направим ферми от всякакви животни, които казваме, че имат някаква, виждате ли там, инвазия научна, и те стават нещо друго различно от дивите животни. Така ще стане, разбирате ли? Бягате по тъча от темата. Но ми хареса становището на госпожата, която е дирекция животновътство. Тя императивно каза, че ще има нов закон за ветеринарно-медицинската дейност, който се работи. Тази тема ще се обсъжда там. Предстоят още дебати по темата.